găți be gușe be trtac bag trtac dai mi-a bag. Влязохме в таверната, извикаме шефката, караме в офиса да й направя компреса. Влязохме в таверната, извикаме шефката, караме в офиса да й направя компреса. Ако искаш мила компреса, аз ще ти направя сомангеса. Ако искаш мила компреса, аз ще ти направя сомангеса. Аз си викам, дай ми пари, тя ми вика, чопа ми хвали. Аз си викам, дай ми пари, тя ми вика, чопа ми хвали. Гъци бе, гуше бе, тртак бак, тртак, дай ми я бак. Сядам си в квартирата, пия си ракията, шефката ми звъни, ела Гошо, чопа ми хвали. Сядам си в квартирата, пия си ракията, шефката ми звъни, ела чика, чопа ми хвали. Аз си викам, дай ми пари, тя ми вика, чопа ми хвали. Аз си викам, дай ми пари, тя ми вика, чопа ми хвали. Гъци бе, гуше бе, тртак баг, тртак, дай ми я баг. Ако знае жена ми моите секси игри, ще ме изгори. Ако знае жена ми моите секси игри, ще ме изгори. Гъци бе, гуше бе, тртак баг, тртак, дай ми я баг. Тя каква си?